Това е годината на огнената маймуна, която ще бъде много по-различна от тази, в която все още се намираме, 2015. Първо да започнем с това, че годината настъпва на 7 срещу 8 февруари, защото това е лунния календар, т.е. съобразяваме се с фазите на Луната. Луната така си композира с тигъра, че тичащия тигър и подскачащата маймуна ще несат такива енергии, че има вероятност дори да се впуснат и мъжете и жените тигри в няколко връзки едновременно. Петела никога не се предава. В българската традиция, дори в славянската традиция, символ на петела е жар птица. В финансов план може би ще е редно да го кажа година на укрепване, стабилизиране на финансовото положение, година на придобиване на нови умения в изкарването на пари. В здравословно отношение хората, родени под знака на прасето на Гайдана, като правило са представители на деликатен стомах, което може също да създаде някои предпоставки за неразположение, стомашна язва, гастрит, колит и така нататък. Любовта при хората, родени под знака на кучето, не е толкова постоянна като любов, то е по-скоро връзка, както казах, загриженост. Но тази година ще донесе в семействата повече емоции, казах, и стопляне на отношения.